Сега ще разговаряме с вице-президентът на Конфедерацията на труда подкрепа Йоанис Пантелеионис. Да ни кажете какво всъщност произведе тази среща? Спират ли протестите за увеличението на цените на електроенергията за бизнес? Нека да кажем, че след срещата, която беше вчера по инициатива на президента във връзка с неговото посещение в Брюксел, беше уговорена среща на база на митинга, който беше иницииран от работодателите и от синдикатите във връзка с повишените цени на електроенергията. Имаше уговорка да проведем повторна и последваща среща с премиера на страната, с господин Янев, но по стечение на обстоятелствата, тъй като паралелно с това се провеждаше и среща с Сдружението на общините, срещата, която ние проведохме, което съответно дебатирахме, че ситуацията, в която се намираме в момента, лека по лека, ако не се вземат някакви сериозни мерки, и то днеска с решения от вчера, нас съответно ще ни чака 97-ма година, януари месец. И ако примерно да речеме в момента синдикати, работодатели и други обществени организации, що годе може да окажеме някакво влияние и да съдействаме и да координираме недоволството в един момент, ако правителството не вземе спешни мерки за овладяване на ситуацията с енергетиката и в частност цените на електрическия ток, то в този случай нас ни очакват едни неконтролирани бунтове. За съжаление, това, което съответно ги предупреждаваме, мислиме, че имаме все още шанс да овладеем ситуацията. В тази посока достигнахме до някакви решения, нали, които, разбира се, ще трябва изпълнителната власт в лицето на правителството да вземе на утрешното евентуално заседание. Кажете ми, постигнахте ли да има компенсация за минал период и да няма съкращаване на служителите? Една от решенията в тази посока, разбира се, днес в 4 часа има такава среща по искане на самия министър на енергетиката Живков с министъра на финансите под егидата на премиера, на което да бъдат обсъдени финансовите компенсации за така наречения небитов консуматор. Финансови компенсации, които съответно могат да бъдат направени с решение на правителството и в последствие съответно да бъдат предложени на бъдещия кабинет, т.е. на бъдещия парламент за актуализация на бюджета за 2021 година. Т.е. необходима актуализация при всички положения на съществуващия бюджет за тази година. Паралелно с това на въпроса дали това нещо е възможно да се направи, да, правено е това нещо, само че с помощите за пенсионерите от 50 лева през месец август, когато правителството пак със свое решение взе решение за отпускане на тези компенсации и в последствие съответно парламента актуализира бюджета, така че да може законосъобразно да бъдат разпределени тези средства. Тоест, какъв вариант говорим? Порядъка на... Значи, това което говорим е не за 50 лева на мегават, говорим съвсем други цифри. Нашето предложение варира около 120 лева за мегават. Това, което предлага бизнесът и синдикатите, разбира се, всичко е въпрос на разчети, за да се види доколко съответно това нещо е възможно да бъде реализирано. Разбира се, има и друга възможност, с която съответно да се намерят пари, с които да бъдат компенсирани бизнеса. Най-малкото, защото при сегашните цени на производство на производителите на електроенергия, дали става дума за атомната централа, топлоелектрическите централи, ВЕИ-тата, фотоволтиците, цените, които производствените цени варират някъде в порядъка на около 100-180 лева, в зависимост от това кой е производителя. И в следващия момент при цена, която е варираща към 400-500 лева на мегават на борсата, означава, че имаме достатъчно голям размер, върху който размер, да не забравяме, се взима данък добавена стойност 20%. И този данък добавена стойност съответно се акумулира в бюджета на държавата. Тоест, пари има, въпросът е да има достатъчно, би казал, политическа воля от страна на служебния кабинет, за да вземе правилните решения и да подпомогне бизнеса и работещите в предприятията. Колко милиона трябва да бъдат освободени, защото това е всъщност големия въпрос? Тук размера не става дума за милиони, за малко по-голяма цифра.
Да. Но пак казвам, че това нещо не е възможно като решение и трябва да има и това решение в ръцете на правителството в момента. А кое трябва да отключи това, че правителството да използва този инструмент и да плати тези финансови средства за това? Самото решение на правителството, да. А вече в последствие с актуализация в бюджета може съответно това нещо да бъде реализирано и законосъобразно да бъде прието, да бъде официализирано, би казал, да бъде пакетирано самото решение. Чакате обаче правителството да направи решение и то да бъде прието от новия парламент. Това, което съответно в момента господин Живков възложи на експертите от неговия екип, ако е възможно до края на работния ден да разработят съответно докладна записка с съответния план, който да бъде представен на Министерски съвет, евентуално утре, за да се вземе решение, защото ние трябва да вземе решенията, т.е. правителството трябва да вземе решенията сега, а не утре. Не ще. Решенията трябва да бъдат едва ли не с вчера. А може ли да кажете кое доведе всъщност до увеличението на електроенергията за бизнеса и защо сега тези протести, когато има криза в страната? Цените на електроенергията в България не са изключени от цените на електроенергията въобще в рамките на Европейския съюз. И ако погледнем цените на българската борса, те са измерими с цените на европейските такива борси, независимо за коя държава става дума, дали Германия, Франция, Испания или някоя друга. Може би изключение прави от целият този механизъм, може би изключение прави единствено Полша по някаква причина, но всички останали сме горе-долу на един хал, което означава причината за това нещо, че няма достатъчно производство на електроенергия. И когато има достатъчно голямо търсене на електроенергия, а няма достатъчно производство, говорим за дефицит на електроенергия. И съвсем нормално в рамките на пазарната икономика, когато имаме дефицит, цените на стоките са ответно. Кажете обаче, кое е решението да бъде заличен този дефицит? Трябва да се строят нови мощности или... Решението, да, дългосрочното решение, разбира се, построяване на нови мощности, но паралелно с това запазване и функциониране на сегашните мощности до момента, до който съответно не се намери нещо друго, което може да ги замени. И ви давам един простичък пример. Едно време хората са се предвижили с волски каруци или с каручки теглени от коне и от магарата. Впоследствие съответно се измисля парната машина и виждаме локомотиви и първите автомобили са били на парна тяга, т.е. животинската тяга е била заменена с парната машина. Така. След което се измисля двигател с вътрешно горене, било на дизел, било на бензин, след което се измислят електрифицираните машини. Т.е. винаги, за да бъде заменено едно нещо с друго, трябва да бъде открито това. Так. А ние казваме да затворим в конкретни случаи, примерно, топлоелектрическите централи, работещи на въглища. Но с какво ще ги заменим? Никой не ви казва правилното решение. Затова би трябвало и протеста, който беше преди предната седмица, преди 6 дена, беше точно в тази посока. Да защитиме българската енергетика, да защитиме независимостта на българската енергетика. Да обобщим. Това, което разбирам, недоволството е насочено към служебното правителство, към министъра на енергетиката Андрей Живков. Не бих казал недоволство. И им поставяте задачи да търсят решение. Не казвам недоволство. Въпросът е поставен в тяхни ръце да намерят правилното решение от ситуацията, в която изпадна българската енергетика, в частност и българската економика и българския бизнес. Ако не го намерят, кой ще носи отговорност? То е ясно кой ще носи отговорност. Президента. Този, който е овластил тези хора и те самите като власт такава. Тоест, държавата съответно не може да остане без власт. Има ли обаче на финала, за да стане ясно, такива механизми, че това да стане така, че да не бъде болезнено, както заговорихте за 1997 година? Силно се надявам. Силно се надявам. Все още, би казал, решенията са в тяхни ръце. Има решения, работещи са тези решения, просто трябва да има политическа воля. И аз вътрешно съм убеден, защото те не са безотговорни хора. Как ги усетихте в този разговор? Абсолютно ангажирани, разбиращи за това, което се случва, разбиращи това, което предстои. И аз съм абсолютно убеден, че те ще намерят правилното решение. Вътрешно съответно, дори съм оптимист. Сроковете са много кратки. Другата седмица, утре трябва да излязат с решение. Има неща, когато съответно решенията трябва да се взимат бързо. Ясно.
Вие им давате толеранс до утре и пак протести. Не е въпрос аз да им дам толеранс. Да. Живота им дава толеранс. Аз кой съм аз да давам толеранс на някой? Добре, нека така мъдро да завършим. Благодаря ви. Гледайте ни по Блиц ТВ.